Здравейте, приятели! Щастлива съм да ви кажа, че вече съм в Америка. В момента се намирам в Атланта. Независимо от това, че часовете толкова много вече ми се объркаха, като спане, пътуване и толкова много изживявания за толкова кратък период, аз искам да ви направя съпричастни към всичко, което ще се случва тук в Америка. Щастлива съм, че съм вече тук и следете всичко, което ще се случва от тук насетне. Поредното ми предизвикателство вече е факт. Аз съм вече в Америка. И всички знаете всъщност каква е моята мисия. Тук съм в Америка за трети път до този момент в живота ми и мотото, за да бъда тук, е закрилата на жените под домашно насилие. Предстои ми нещо много важно. Този конкурс абсолютно е много важен за мен и искам да докажа, независимо от разстоянието България и Америка, аз дойдох до тук, за да подкрепя всички жени и да докажа